Казвам се Джансу Севджин Чизмайл от 12-ти блок клас. Много я обичам, забавна е. Тя е вечно влюбена. Много учи, много ми помага. Джонсото е новото попълнение в класа. Джонсо и тя е много пекана, много е умна. Много учена. Тя ще я запомня, дето се разходят по коридорите и така. Добра е и тя. Винаги е скучно. Винаги не се спи. Винаги ми е помагала, нали, като има нещо да препиша, да ми подсказва. Джонсо е много старателна, някой много винаги знае, винаги подготвена, но много болна в любов. Бих казал сбъра на класа. Малко сме си контактували с нея, обаче и тя е добро момиче.